площада навлизат механизираните колони. Първи преминава блокът на бойните разузнавателни дозорни машини. Правото да поведат парадната механизирана колона се падна на двойните от отличната рота на старши лейтенант Вито Иванов, завоювали първото място в юбилейното съревнование. Тук са отличният механик сержант Павел Петров, отличниците в бойната и политическата подготовка ефрейторите Никола Йорданов, Атанас Станев, редник Николай Радков и други. Висока маневреност, сигурна бронева защита, възможност за действие денем и нощем, гал и сняг, точно скорострелно оръжие. С това се отличават бойните машини на разузнавачите. А самите разузнавачи можем да характеризираме само с една единствена черта. Готовност винаги да изпълнят всяка задача, поставена им от командването.